ме заложили. Тя е свързана именно с посоката, към която България е тръгнала, посоката за приемане на еврото, макар и сред всички политически брожения тук в България. Говоря за опитите за референдум, подписката, която се случи и в момента чакаме решението на Конституционния съд. Посоката на България е еврозоната. Анализ ще направим сега обаче на инфлационните ефекти върху цените и лихвите по кредитите, след като България се присъедини към единната европейска валута. Знаете, тази тема изключително умело се ползва и политически, като се прокрадват едни твърдения за това, че влезем ли в еврозоната, инфлацията ще скочи и няма да е толкова приятно за никой един от нас като граждани на България. За това ще си говорим заедно с доцент Пламен Ненов, обаче икономист от Норвежката централна банка и член на съвета за икономически анализи, защото на база анализи, върху които той е работил и данни, които е анализирал, ще ни каже сега директно има ли такава опасност. Имаме и подготвени графики. Здравейте, доцент Ненов. Здравейте, добро утро на вас и на вашите зрители. Кажете ми първо, какво показват данните, с които последно сте се занимавали вие? Защото в България, предполагам, сте запознат, каква риторика върви по тема приемане на еврото и присъединяване на България в еврозоната? Да. Преди да започнем интервюто, само искам да подчертая, че изразявам мое лично мнение, което не ангажира по никакъв начин Норвежката централна банка, където работя, както и българската държава и нейните институции. Това си е лично мое мнение и в анализа, който подготвихме за съвета за икономически анализи. Това са лични мнения на авторите. Добре. Да, става дума за този втори анализ на съвета за икономически анализи, където акцентираме върху 4 основни теми, които смятаме, че са най-важни при отношение на присъединяването на страната към еврото. И наистина инфлационните ефекти са първата тема, която засягаме, защото от социологически проучвания, да кажем, на Alpha Research, наистина това изглежда, че е основната тревога на голяма част от обществото в България. Затова решихме да положим повече усилия и да се фокусираме върху точно тази тема. Сега, първо, консенсусът в академичните изследвания при създаването на еврозоната е, че ефектите върху общата инфлация, точно, т.е. ценовото ниво, са ограничени и са само с еднократен порядък от порядъка на 0,2-0,3%. Значи, тук говорим за допълнителните ефекти. То, по принцип си има инфлация във всяка икономика. Това са допълнителни ефекти от самото въвеждане на еврото и те са много ограничени и еднократни. Сега, в нашия анализ ние решихме да видим каква е ситуацията за източноевропейските страни приели еврото. Това са страните от Прибалтика, Словения и Словакия. Виждаме и графиката в момента. И понеже графиките със сигурност са неразбираеми от това, което виждаме с тези пикове и спадове, дайте да ни ги обясните много точно, защото виждаме едни така пикове. Какво обаче означават те? Значи, тук аз понеже не виждам, за съжаление, не виждам графиката, но сигурно това е графиката за общата инфлация. Значи, тук най-важното е да се фокусираме върху средната стойност. Значи, това е средния ефект за всички пет държави от тези източноевропейски страни. И ако проследим динамиката на инфлацията в месеците преди и след присъединяването на държавите към еврозоната, това, което наблюдаваме, е една сравнително равномерна инфлация. Тоест, няма никакъв инфлационен ефект, който да се откроява за всички държави. А ние виждаме в момента, само извинявайте, че ви прекъсвам, виждаме Словения, Словакия и Прибалтика. Средна стойност. Ако нямате тези графики, да ви ги изпрати колегата още сега с линк, за да може паралелно и вие да ги гледате, за да не се объркаме нещо в картина и разказ. Виждате ли ги вие графиките в момента? Аз графиките ги виждам, ги имам, но за съжаление не ги виждам на вашия на екран, аз виждам само вас. Добре, ако ви изпратим линк, най-вероятно става дума за... Да.
Най-вероятно става дума за първата графика. За първата графика. Да, за първата графика. Точно. А, сега виждам всичко. Благодаря. Чудесно. Значи тук е важно да се фокусираме върху средната стойност. Понеже за всяка отделна държава има определени шокове инфлационни. Да кажем, за Словакия преди и след приемането на еврото, там инфлацията намалява. В Словения инфлацията се увеличава. При балтийските държави инфлацията е сравнително константна. Но средната стойност е наистина тук, тя показва какъв ще е, да кажем, ефекта от самото присъединяване на еврото за всяка от тези страни. И средната стойност показва една сравнително равномерна инфлация преди и след приемането на присъединяването към еврозоната. Това заключение е също въз основа и на инфлацията по отношение на храни и напитки. Това е, може би, следващата фигура. Това ли е графиката? Това беше предишна. Не, предишната фигура беше за храни и напитки. Всъщност. Да. Ако може да се върнем на предишната графика. Колеги, върнете предишната графика. Да. Така. На нея точно. Какво виждаме? Това е за храни и напитки. Първата графика е за общата инфлация. Добре. Сега. Така. Искам, гледайки графиката, гледайки графиката, искам да ми кажете, лежат ли на някакви основателни аргументи твърденията, че влезе ли България в еврозоната, инфлацията ще скочи. От какво зависи това нещо да не се случва? Защото прави впечатление, вие казахте, при повечето страни на тази графика инфлацията пада. Обаче, при Словакия, ако не се лъжа, защото тя ми се вижда с по-тъмничкото. Словения. Словения или Словакия? Словения, добре. Словения. Инфлацията се повишава. Ами, тя инфлацията се повишава в Словения, но това са заради фактори, които са, не са свързани с приемането на еврото. За да се изчистят тези фактори, които са специфични за съответната страна, затова средната стойност е най-меродавна тук. Какво се случва в Словения? Словения приема еврото на 1 януари 2007 година, като в следващата година е пикът на този бум, който имаше в икономиката, в европейската и глобалната икономика, преди голямата финансова криза. Когато има такъв бум икономически, има и увеличение на инфлацията, и това е което се вижда за Словения, но това няма по никакъв начин не е свързано с самото приемане на еврото. Така. Защо в България... Само да подчертая, Словакия от другата страна, Словакия приема еврото мисля, че е в края на 2008-а, и тогава пък тя влиза в рецесия, понеже идва финансовата криза и затова се наблюдава тази дефлация в Словакия. Тоест, пак, да подчертая, че това, средните стойности тук са най-информативни за това какъв е очакваният ефект за определена източноевропейска държава. В България доколко има предпоставки наистина да се озовем в една такава ситуация с по-висока инфлация след приемане на еврото? Изобщо има ли аргументи адекватни и релевантни на ситуацията икономическа в тези твърдения, че е възможно да изпаднем в такава ситуация? Знаете, пак припомням, референдум искат от Възраждане да проведат. Събрали са необходимите подписи. Конституционният съд сега ще се произнася за референдума, защото парламента го отхвърли. Но пък вашия извод паралелно на това, което казваме, е, че въвеждането на еврото няма да доведе до сериозни инфлационни ефекти. Дайте аргументите Искам да подчертая сериозни. Значи ще има определени инфлационни ефекти. Значи ако отидем на следващата графика, тук разглеждаме допълнителните ефекти в сектора на услугите. Това е сравнение между съответната източноевропейска държава приела еврото и една група страни, които са извън еврозоната. Полша, Чехия и Унгария в същия период. Значи, тук наистина се наблюдава едно еднократно увеличение на цените при услугите, но то е сравнително малко, от порядъка на 2-3% в тази кошницата на услугите. Това, между другото, е нещо, което е наблюдавано и в
при създаването на еврото, там е наблюдавано в, при ресторантьорството, ресторанти и кафенета, които са част от услугите. Но какво казвате? Въпреки това ефектът ще бъде какъв? Единичен, ограничен, т.е. няма да е нещо, което се задълбочава. Да, ефектът е еднократен. Ефектът е еднократен, това не е нещо, което се задълбочава. След това инфлацията се връща към тренда си, който е имала преди присъединяването към еврото. Самия ефект върху общата инфлация е пренебрежимо малък, както казах, това е порядъка на 0,2%, понеже услугите, те не съставляват толкова голяма част от потребителската кошница в крайна сметка. Има ли нужда да се говори повече за еврото в България според вас? Има ли нужда да се обяснява на хората именно какво е еврото, какво ще се случи приемайки еврото? Това, което вие ни казвате от вашия експертен анализ, че няма да има повишаване на инфлацията. Ще има еднократни повишавания на цени и услуги, евентуално, но те ще бъдат ограничени. Т.е. това е еднократен процес. Да. Трябва ли да се проведе тази разяснителна кампания, за която, между другото, пак отварям една скоба и казвам, имало заделени средства, ама кампания не виждаме в момента. Да, според мен е важно. Първо да подчертая, че да кажа каква е може би причината, защо се наблюдава това леко еднократно увеличение на цените на услугите. По принцип, цените на услугите те не се актуализират толкова често. А когато се въведе еврото, е наложително просто да се напечатат нови ценови етикети в новата валута. И тогава нали, много търговци, които може би просто са изчаквали във времето и са отлагали във времето актуализация на цените си, просто се получава една координирана актуализация в цените. И тук това обославя една от мерките, които да се вземе, които може би трябва да се вземе, е точно да се изисква от търговците в сектора на услугите да представят цените в двете валути в определен период преди самата дата на приемането на еврото и след това. За това се говори. За да не мога, за да... Да. Да, добре. Другия проблем... Само не, моля ви, нямаме много време, нямаме никакво добре. Време на финала. Сме имаме един много важен въпрос към вас, понеже наистина риториката в България е доста активна антиеврозоната, така да я определя. Какво казвате на тези хора, които обясняват колко страшно и зле икономически ще ни се отрази влизането на еврозоната? Едно изречение много ви, моля, финал. Може би само да кажа какъв е основният извод на анализа ни. Основният извод е като цяло присъединяването към еврозоната на България не би представлявало сериозна промяна за икономиката. Тоест, нито ще е изключително големи ползи ще има, нито ще има някакви големи катаклизми и рискове. Просто всичко ще продължи горе-долу по-старому по отношение на дейността на икономиката. Благодаря ви много, доцент Ненов, за отделеното време и за това, че взехте участие в ефира ни. Доцент Пламен Ненов, икономист от Норвежката Централна банка и член на Съвета за икономически анализи. Упоменавам тук и това, което той каза. В случая изразява своята експертна позиция, а не обвързваща с позицията на Норвежката Централна банка или пък Съвета за икономически анализи. Така че останете с нас. Продължаваме след малко с останалите ни теми. Ще си говорим за срещата в Джеда, знаете, в Саудитска Арабия. Среща, която беше натоварена с очакванията за евентуално стартиране на преговори за мир в Украйна. Докъде стигнаха в разговорите, какво предстои, защото, доколкото знаем по информация, предстоят и още такива срещи. Всичко това ще обсъждаме заедно с професор Михаил Станчев, историк, преподавател в Харковския университет. Той, между другото, в момента се намира там. И Йордан Божилов, председател на Софийския форум за сигурност.